You are the sun, you are the only one. My heart is blue, my heart is blue for you. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen. Be my little rock and roll queen, yeah. Be my little rock and roll queen. Различни цветове са трива. 5 там трябва да вземете. Чисто жълта струва. Едната е чисто жълта цялата тениска, другата е чисто синя, другата е чисто червена. Не, то мисля, че жълта също както имаше. Синя, бяла, червена. Тъмни. Те са си комплект в 3. Иначе знаеш колко са триковете на плана? 5,80 ти е едната. Иначе. Едната тениска. Айде, пас! 5,80 е да ничица, ма не знам дали имаш такива големи размери. Дайте му на Ники. Его ли? Има много работа. Аз с колежка си върши от тия контекстил, колежка тя ми приятел. Май да писал. Аз колко работа. Има панталоните, знаеш, супер големи. Има и по-такива блузи. Има ризи също. Не знам дали имаш такива широки, големи ризи. Има една между тениска и ризи, имаше хубава една. Много работа. Аз трябва да ти взема дава, аз трябва да приема като съм на работа. Чакай да напреча. Е така! Хоп! Хопа! О, данка! Твой човек ще го няма днеска. Що е? Може да се взема. Там! Пас! Дали!
Значи аз трябва да се съгласявам, че ничего стига баш. Там беше! Пускай от център, пускай! Аре, сам! Дай ме сюда! Дай му отгоре! Ход, център! Ход! Оставам като текста. Ама има две снимки, трябва да ги залепим на двама, че минали път не. Ама ще онема звук. Нарочно ми да Защото не те говорим и трябва да сложим музика на заден фон. Защото много тихичка е. Да, Пускаш не, нещо. ще сложим музика назад. Защото тук сега говорим и после се чува. Ще сложим музика. И предния път. Абе, това е на Много иначе, вата. Много хубаво се налази, гледахме. ще на най-ниското качество, защото знаеш. Това е на най-ниското. Качество прави. На 4-5 гигабайта рам едва обработва на високо качество. Браво. Ама тъпото е, че в YouTube са го направили до 15 минути, трябваше да ги режем и този път Аз вече си ги реза на по 11 минути. сега ще ги поправим, де. Поне тия зелените, че ги видим. Тия са умрели за други, не знам, а тия, че ги видим.
Колко време имаш? 10-15 минути? Точка 30 минути, още 15 минути. С 5 минути закъснение. Ето Роналдо. Много е добър. Ще направим едно Гледай, клипче. гледай. Как ще да играе за нас? Щеше. Това момче е точно. Сме отгоре. Не. Щеше да играе за нас преди мачовете, сещаш се. Обаче ние викаме къв е, то не го познавам, къде ще го викаме сещаш се. Един приятел го познава и вика, ще договорих с него да дойде за нас. Като бяхме взели, щехме сме много добре. Добре. Ще играят на пак ще, да. Много хубаво. Цък-цък, да, кеф прави да играем. Те са едни от фаворитите, гаранция. Аз съм гледал миналия матч, пак те кака много. Евротур са фаворити. Тези Тези не са добри, колко биха? 2-3 на 1 ли биха Евротур? Нещо 12 на 5. А, да, 12. Присъд, те са възрастни, много се знаят, човек, много са опитни. Само без поглед си, да. Аз съм мъртъл в няколко сезона в една друга лига. В първия сезон играхме добре, ама като нямаш опит. Ние сме без нея, ние си ритаме. Обаче си ритаме така хамал. Да, ама като си напече мача в такъв мач за точки за класиране, ще трябва опит. И тия Барселона не са добри. Ей, Барси са добри, да. Или дружба Барси и тия Евротурните. Антиконти не са лоши. Това го застрелява. Колко стана, бе? 20 на 1. Не сте вече някъде. Ще говорим аз с съдята. Иди там. Че го бъднем. Не, че нарочно. Купите. Виж се. Въпросът е да... Къде си има Господа си екшъл, миле път. И ние двата сме единствени, така и гол не сме така. Верно ли? На 0. Всички имаше 2 мача 7 на 1. Третия за ухните гола и сега пак се били вкарали. Те вкараха един, да. Даже и са вкарали, само ние не имаме гол. Те днес какво не вкарали. Зелените вкараха от Дуспа. Тия Марконе добри ли са? Аз ги гледах, ама не си много. 6 минути до края.